Здравейте и добре дошли на ден 1. Свържи се с тялото си от курса "Погрижи се за себе си". В днешната практика ще имаме възможност да се свържем с тялото си. Доста често в ежедневието си ние забравяме да наблюдаваме тялото си. Дори понякога имаме болка, която не усещаме. Затова по време на тази практика ще обърнем внимание на тялото си, ще го наблюдаваме и чрез дишането си ще освободим напрежението в тялото, ще отпуснем ума и ще се свържем с емоциите и ще ги отпуснем и освободим и дори тях. Първо бих искала да ви кажа, че за да имаме пълноценна практика е важно да спазваме 3 основни правила, когато правим йога. Първото правило е, че йога не е спорт, не е фитнес. Това означава, че ние не трябва да правим прекалено резки движения, а нежни и плавни движения и през цялото време да наблюдаваме усещанията в тялото си. Второто правило е, че йога не е състезание. Затова, ако виждаш, че аз, примерно, мога да се наведа малко по-надолу от теб, не се притеснявай. Виж къде са границите на твоето тяло. И третото правило е, че правим йога позициите с усмивка на лице. Това показва, че не прекрачваме своите граници и се наслаждаваме на позициите. Днес съм облечена с прекрасния екип от GoBeWare, Lotus. Може да си го закупите от сайта на GoBeWare с 15% отстъпка с код SARA. Ще започнем практиката, като изпеем 3 пъти Ом заедно. Сега първо ще ви покажа как се пее, след това ще ви обясня и накрая ще го направим заедно. Може да наблюдаваш. Звукът Ом се състои от 3 звука. А, У и М. А и У се свързват в звука О, който изпяваме 2/3 от въздуха, който сме вдишали, и накрая с последната 1/3 затваряме устни и изпяваме звука М. Сега ще го направим заедно. Може да се настаниш удобно, да сложиш ръцете си върху коленете или бедрата, да затвориш очи. Вдишай нормално и издишай. Още веднъж вдишай нормално през носа и издишай отново през носа. И можеш да вдишаш за Ом. Вдиши още веднъж. И трети път вдишай. Остани с затворени очи и наблюдавай вибрацията в тялото си. Наблюдавай дишането си и усещанията. И бавно и постепенно можеш да отвориш очи. Ще започнем с дихателна техника. Пълно йогийско дишане. За целта можеш да останеш седнала в удобна за теб позиция. Ако с кръстосани крака не ти е удобно, може да седнеш на стол. Важно е гръбначният стълб да е изправен.
Как се прави? Пълното йогийско вдишане е дълбоко вдишване с пълния капацитет на белите дробове. За целта се вдишва първо през корема, след това се напълваме гърдите с въздух, дори повдигаме малко ключиците и след това издишваме обратно. Издишваме първо, като свалим раменете и ключиците, издишаме през гръдния кош и накрая от корема. Първо ще ви покажа как се вдишва и след това ще го направим заедно. И така, за да може да усетите по-добре движението на корема и гръдния кош, може да поставите лявата си ръка на корема, а дясната на гръдния кош. Ако имаш нужда, остани за първото вдишване и издишване с отворени очи и след това препоръчително е да затворим очи. Дишай нормално през носа и издишай. И заедно вдишай, като първо надуеш коремчето. Вдишай, напълни корема с въздух, отвори гръдния кош, напълни го и него, вдишай още малко, повдигни ключиците и можеш бавно и постепенно да почнеш да издишваш. Можеш да издишаш, като отпуснеш ключиците, гръдния кош и прибереш корема. Пъпчето може максимално да стигне назад, все едно иска да докосне гръбначния стълб. И сега можеш да вдишаш отново. Вдишай, напълни корема, гръдния кош, повдигни малко ключиците. И издишай, отпусни ключиците, отпусни гръдния кош и прибери коремчето, прибери пъпчето максимално близо до гръбначния стълб. И още веднъж вдишай, напълни корема, гръдния кош и издишай. Отпусни ключиците, раменете, гръдния кош, прибери пъпчето. И още веднъж. Още един път вдишай. И последен път вдишай. И когато завършиш този кръг, отпусни ръцете върху коленете или бедрата и за момент остани с затворени очи. Наблюдавай дишането си, усещанията в тялото и ума. И бавно и постепенно можеш да отвориш очи. Тази дихателна практика изключително много успокоява нашия ум и затова може тези 7 дни и изобщо да я практикуваш преди сън. Може да седнеш в леглото и когато свикнеш с движението на корема и гръдния кош, може да не слагаш ръцете, но да я правиш с ръце отпуснати на коленете или бедрата. И преди заспиване може да правиш 10 такива вдишвания и издишвания, йогийски дишания. Това определено ще ти помогне да успокоиш ума и да се подготвиш за сън. Сега ще започнем с загрявка на тялото. Ще загреем всички стави на цялото тяло. Може да се изправим. И сега ще почнем с загрявка на ставите на пръстчетата на краката. Започваме с десния крак. Масажираме нежно пръстчетата в постелката. Не забравяме и малкото пръстче. Може да изпънеш крака и да
направиш нежни кръгове с глезена в едната посока и след това в другата. Коляното и тазобедрената става. Ако има нужда, може да поставиш ръцете си на кръста, за да запазиш баланс, или да ги отпуснеш настрани. И отпусни целия крак. И може да поставиш стъпалото на земята и да масажираме пръстчетата на левия крак. Масажираме и малкото пръстче, не го забравяме. Глезена в едната посока и в другата. Коляното. И тазобедрената става. Дори да има пукане, не се притеснявай, нормално е. И отпусни крака. Може да поставиш стъпалата на широчината на таза. За референция гледаме тези кости на кръста и трябва да са точно под тях. Постави ръцете на кръста и ще раздвижим таза. Вдишваме надясно и назад, правим кръгови движения, издишваме наляво и напред. Дишай и издишай. Дори по време на загрявката може да затвориш очи и да наблюдаваш тялото си. И още един кръг в тази посока. И смяна. Вдишай наляво и назад, издишай напред и надясно. И последен кръг. И се върни в центъра. Ще раздвижим и раменете. Постави пръстчетата на раменете. Вдишвайки и издишвайки ще правим кръгове. Вдишай, приближи лактите отпред, издишай, отвори лопатките на раменете. Вдишай още веднъж и издишай. И още веднъж и издишай. Още веднъж вдишай и издишай. И можеш да отпуснеш ръцете и да поставиш ръцете си на височината на раменете пред теб. Вдишай и издишай, отвори пръсти. Вдишай, издишай, вдишай, издишай, вдишай, издишай. Още веднъж. И можеш да обърнеш длани нагоре. Вдишай, издишай, вдишай, издишай, вдишай, издишай, вдишай, издишай, настрани. Вдишай, издишай, вдишай, издишай, вдишай, издишай и навътре. Вдишай, издишай, вдишай, издишай и отпусни за момент. Направи умруче, като обгърнеш палците с останалите пръсти. Може да направиш кръгове с китките в едната посока и в другата. И лактите и в другата посока. И отпусни ръцете. Сега постави ръцете на височината на раменете и тук е много важно да натискаш дланите навън, а пръстите навътре. Ще правим кръгове с целите ръце. Не задържай дишането си, дори да има болка. Дишай дълбоко и издишвай бавно. Вдишвай дълбоко и издишвай бавно. И смяна на посоката. Може да усещаш някакви вълнички, които тръгват дори от пръстите нагоре към раменете. Това е нормално. И тук можеш да затвориш очи, да се свържеш с усещанията в тялото. И завърши кръга и отпусни. Сега ще раздвижим врата. Вдишай и издишай. Наклони глава напред, докосни брадичката до гръдния кош. Вдишай, върни се в центъра, издишай, отпусни глава назад. Вдишай в центъра, отпусни дясно ухо към дясно рамо. Вдишай в центъра, ляво ухо към ляво рамо. И вдишай в центъра и издишай, отпусни глава напред. И сега ще правим кръгове с главата. Вдишай надясно и назад. Издишай наляво и напред. Може да затвориш очи
и да наблюдаваш всяко движение. Ако някъде има болка, задръж за момент на това място и издишай няколко пъти. Завърши този кръг и смени посоката. Вдишай наляво и назад. Издишай напред и надясно. Може да направиш още 2 кръга. И когато завършиш този кръг, може да се изправиш бавно. Лек масаж на скалпа. Поставяме ръцете върху скалпа. Все едно сме залепили дланите с лепило. И с нежни кръгови движения масажираме скалпа. Наслади се на този приятен масаж. Може да масажираме нежно челото с възглавничките на пръстите. Нежно да масажираме веждите с палец и показалец. Слепоочието. Нежни кръгове около очите с палеца. Отвън навътре и отгоре надолу около очите. По време на всяко движение наблюдавай как се чувства тялото ти. Нежни кръгове на слепоочието и може да слезеш надолу към скулите. И цялата челюст. Може да дори да отвориш уста. И последно брадичката с нежни кръгови движения с длан. В едната и в другата посока. И може да се отпуснеш. Сега ще започнем с асаните в изправено положение. За целта много е важно каква е изходната ни позиция. Трябва да е стабилна. Затова поставяме стъпалата на широчината на таза и разпределяме тежестта на тялото равномерно между пръстите и петите. И вдишай, повдигни лявата си ръка над главата, изтегли се хубаво нагоре, все едно някой те дърпа. И издишай, отпусни дясна длан по дясно бедро. И може да насочиш погледа си към лявата длан. И когато стигнеш своя максимум, отпусни се, вдишай дълбоко, затвори очи и наблюдавай усещанията в тялото. Дишай дълбоко през носа, издишвай в най-бавното си темпо. С всяко вдишване може тялото да се повдигне малко по-нагоре, с всяко издишване да се отпусне малко по-надолу. Задръж в позицията. И вдишвайки се, изтегли нагоре хубаво. И издишай и отпусни ръката бавно додолу. Можеш да останеш с затворени очи и наблюдавай има ли разлика между дясната и лявата половина на тялото. Вдишай, повдигни дясната ръка над главата, изтегли се хубаво нагоре и издишай, отпусни лява длан по ляво бедро и погледни към дясната ръка и задръж позицията. Можеш да затвориш очи, да сложиш лека усмивка на лице. Дишвай дълбоко и издишвай в най-бавното си темпо. При всяко вдишване тялото се повдига малко по-нагоре, при всяко издишване се отпуска малко по-надолу. Още 2 вдишвания. И вдишай, изтегли се хубаво нагоре и издишай, отпусни ръката додолу. Остани за момент с затворени очи и наблюдавай как се чувства тялото. Усещанията.
и дишането си. Следващата асана, за нея може да отвориш леко стъпалата по-широко от широчината на таза. Отново успоредни. И сега вдишай, отвори ръцете, отпусни главата назад и издишай, прегърни себе си и докосни брадичката до гръдния кош. Вдишай, отвори ръцете, отпусни глава назад, отвори гръдния кош. И издишай, прегърни се. Още веднъж вдишай, отвори ръцете, все едно искаш да прегърнеш целия свят. И издишай, прегърни себе си. И сега при следващото вдишване вдигаме ръцете над главата, като сплитаме палците. Вдишай, повдигни се, хубаво се изтегли нагоре и издишай, отпусни тялото напред от таза. Наведи се напред, докато стигнеш средата и задръж. Вдишай и издишвайки се отпусни додолу. Отпусни главата, ръцете, раменете. Отпусни тялото. Вдишай и обгърни прасеца на десния крак с длани и погледни зад дясно рамо. Опитай се да видиш петичката на левия крак. Задръж позицията и дишай дълбоко. И издишвай в най-бавното си темпо. И вдишай, върни се в центъра. И издишай, обгърни прасеца на левия крак и погледни зад ляво рамо. Виж петичката на левия крак. И вдишай и издишай, върни се в центъра. Може леко да присвиеш коленете и да залюлееш тялото си свободно надолу, нагоре и надолу. Може да пружинираш от коленете и наляво и надясно, за да отпуснеш цялото тяло, да изхвърлиш целия стрес и напрежение от тялото. И бавно и постепенно може да се върнеш в центъра, да изпънеш коленете и прешлен по прешлен да се върнеш в изправена позиция, като главата остава последна. Може да останеш с затворени очи. Ако имаш нужда, събери стъпалата и наблюдавай дишането си, усещанията в тялото. Сега може да отвориш малко повече стъпалата, на около 1 метър разстояние. Дясното стъпало сочи навън, а лявото е леко навътре, около 25 градуса. Много важно е петичката на дясното стъпало да идва по средата на лявото стъпало. Отваряме краката, а таза сочи напред. Вдиши, повдигни ръцете на височината на раменете и издиши, сви дясното коляно. И тук можеш да видиш, има ли нужда да отвориш стъпалата още малко. Ако да, избутай левия крак навън, назад. И е много важно коляното на десния крак да е точно над петичката на левия крак. Погледни към дясната длан и задръж. Дишай дълбоко, издишвай в най-бавното си темпо. Може да затвориш очи и да наблюдаваш усещанията в тялото.
И вдишай, изпъни коляното, издишай, отпусни ръцете. Ще сменим посоката, обръщаме лявото стъпало навън, дясното леко навътре, таза е обърнат напред, вдишай, повдигни ръцете на височината на раменете, погледни към лява длан, издишай, сви лявото коляно. И ако имаш нужда, отвори още малко стъпалата, ако усещаш, че можеш. Лявото коляно е над лявата петичка. Вдишай дълбоко, издишай. Отпусни се в позицията. Наблюдавай тялото си. Вдишай, изпъни коляното, издишай, отпусни ръцете. И можеш да събереш стъпалата. Постави стъпалата си на широчината на таза, успоредни едно на друго. Вдишай, повдигни ръцете на височината на раменете. Издишай, седни на едно удобно столче. Много важно тук е да не отиват коленете напред към пръстите на краката, а дупето да отиде назад. Дишай дълбоко. Издишай. Може да слезнеш малко по-надолу. Седни удобно. Ще поседим така. И вдишай. И още малко по-надолу. И вдишай, издишай още малко по-надолу. И тук може да отворим стъпалата, да отворим коленете, да съберем ръцете в намасте. Ако можеш, доближи дланите до гръдния кош и остани за момент в тази позиция. Диши дълбоко и издишвай в най-бавното си темпо. Наблюдавай усещанията в тялото. И бавно и постепенно можеш да седнеш и да събереш стъпалата пред теб. Събери стъпалата и обгърни пръстите на краката с длани. Изправи максимално гръбначния стълб и можеш да раздвижиш коленете нагоре и надолу. Все едно са крила на пеперуда. Сложи красива усмивка на лице и си представи, че летиш над някое любимо място. Може да забързаш темпото или да го забавиш. Може да се приготвиш за кацане, като отдалечиш малко стъпалата от тялото, изправиш гръбначния стълб, вдишаш и отпуснеш главата назад. И издишай с изправен гръбначен стълб, се наведи напред, докъдето се чувстваш комфортно. Когато стигнеш своя максимум, отпусни главата, раменете, ръцете. Отпусни тялото. И в тази позиция можеш да се отпуснеш. Наблюдавай къде чувстваш разтягане. Наблюдавай усещанията. И вдишвайки прешлен по прешлен, можеш да се върнеш в изправено положение, като главата остава последна. Сега можеш да прибереш левия крак под десния и да гушнеш десния като бебе. И да го залюлееш. Изправи максимално гръбначния стълб. Усети масажа, който правиш на тазобедрената става. Сложи усмивка на лице.
Ако така ти е трудно да държиш крака, можеш да го хванеш по начин, който ти е удобно, да го далечиш от тялото. Важно е гръбначният стълб да е изправен. И можеш да целунеш коляното и да поставиш десния крак на земята и да смениш. Да вземеш неговото сестриче или братче, близначе. Гушкаме левия крак като бебе и го залюляваме. Наблюдавай масажа, който правиш на тазобедрената става. И можеш да целунеш коляното и да поставиш крака на земята. Сега ще застанем на длани и колене. Поставяме дланите под раменете и коленете са под таза. Може да отвориш пръстите на ръцете, за да имаш повече опора на китката. И вдишай, извий гръбчето като коте, пъпчето отива максимално надолу. И издишай, извий гърба наобратно, като прибереш таза и докоснеш брадичката до гръдния кош. Вдишай отново. Максимално надолу отива пъпчето и издишай. Прибери опашката, докосни брадичката с гръдния кош. И последен път вдишай. И издишай. Извий гърба, като прибереш таза и докоснеш брадичката до гръдния кош. И вдишвайки, се върни в позиция масичка и бавно се отпусни и можеш да седнеш върху стъпалата си, да отпуснеш ръцете напред, да се протегнеш хубаво и да докоснеш с челото постелката. И сега можеш да поставиш ръцете до тялото и да си починеш в тази позиция. И вдишвайки прешлен по прешлен, можеш да се върнеш в седнало положение. Главата остава последна. Можеш да легнеш по корем. Постави брадичката на постелката и ръцете до тялото. И вдишвайки, повдигни десния крак изпънат в коляното и го задръж във въздуха. Тук наблюдавай цялото тяло да е отпуснато, напрежението да е само в десния крак. Вдишай дълбоко и издишай в най-бавното си темпо. Има и усещането, че някой те дърпа за десния крак. И вдишай още веднъж. И издишай. И вдишай и издишвайки отпусни крака на земята. Ще направим същото и с левия крак. Вдишай и повдигни левия крак изпънат в коляното. Задръж го във въздуха. Отпусни цялото тяло. Нека напрежението е само в левия крак. Има усещането, че някой те дърпа за левия крак. Дишай дълбоко, затвори очи, наблюдавай усещанията в тялото. И издишай и отпусни крака. Може да направиш и умруци, като обгърнеш палците с останалите пръсти и поставиш юмруците в основата на бедрата.
И вдишай и повдигни двата крака едновременно. И задръж краката във въздуха, брадичката може да е отпусната върху постелката. Или ако така не ти е комфортно и чувстваш напрежение във врата, отпусни челото върху постелката. И издишай, отпусни краката и освободи юмручетата. През дясно рамо може да се завъртиш по гръб, да легнеш, по гръб. И можеш да поставиш стъпалата близо до тялото, като прилепиш долната част на кръста на постелката. Сега можеш да вдишаш и да повдигнеш таза, като стегнеш дупето и задържиш позицията горе. Вдишай дълбоко и издишай. Повдигни се още малко по-нагоре, когато вдишваш. И издишай, избутай се малко нагоре. Избутай се с коленете, с стъпалата към главата. Наблюдавай разстоянието между коленете да не се увеличава. Да остане същото. Вдишай дълбоко и издишай. Не отпускай таза, не отпускай дупето, задръж още малко. И при следващото издишване, без да отпускаш дупето, можеш да поставиш таза на пода, като отново долната част на кръста е прилепнала за пода. Можеш да отвориш ръцете на височината на раменете и вдишай и издишай, отпусни коленете надясно, а и погледни към лява длан. Задръж позицията и дишай дълбоко. И отново наблюдавай усещанията в тялото. И вдишай, върни коленете в центъра. Издишай, отпусни ги наляво и погледни към дясна длан. Можеш да останеш с затворени очи. Дишай дълбоко. И издишай. Още веднъж вдишай дълбоко. И издишай. И вдишай, върни коленете в центъра и отпусни ръцете до тялото. Отпусни краката на земята. Отвори стъпалата. Обърни дланите на ръцете нагоре. Ще направим кратка релаксация. Вдишай дълбоко. И издишай. Още веднъж вдишай дълбоко. И издишай. Насочи вниманието си към дясното стъпало. Следвай инструкциите съвсем нежно. Не е нужно да повдигаш частите на тялото, които споменавам. Само бегло си помисли за тях. Дясното коляно. Дясното бедро и хълбук. Целият десен крак.
лявото стъпало, лявото коляно, лявото бедро и хълбук, целият ляв крак. Корема и стомаха, гръдния кош, дясната ръка и рамо, лявата ръка и рамо, гърлото, лицето, върха на главата, цялата глава, цялото тяло. Цялото тяло.
Вдишай дълбоко. И издишай. Още веднъж вдишай дълбоко. И издишай. И бавно и постепенно, без да отваряш очи, може да се завъртиш на своята дясна страна. И да останеш легнала още малко. И бавно и постепенно, без да отваряш очи, може да се върнеш в седнало положение. И може да останеш с затворени очи за момент. Вдишай дълбоко и издишай. Наблюдавай, има ли част от тялото ти, с която не си се свързала. С лека усмивка на лице, свържи се с всяка част от тялото си. Стъпалата, коленете, целите крака, бедрата, гениталиите, корема, гръдния кош, ръцете, гърлото, лицето, главата. Свържи се с всяка част от тялото ти. Вдишай дълбоко и издишай. И бавно и постепенно можеш да отвориш очи с лека усмивка на лице. Благодаря ви, че бяхме заедно по време на тази практика. Надявам се сега да се чувствате доста по-спокойни, отпуснати и позитивни. Ще се радвам да бъдем заедно по време на практиката от ден 2 Приеми тялото си. Не забравяйте да попълните дневника си тази вечер, да напишете 3 неща, за които сте благодарни и да се похвалите за 5 неща, които сте направили добре или сте щастливи, че са се случили. И също така утре сутрин да напишете 5 задачи, които си поставяте за деня. Благодаря ви!